Здрасти, пичове! Аз съм Стани БГ, тук с мен е GR14, XF684G3XX и то пич Kinder 42 газарчето тук и ще играем PvP сега в Ash Gaming. Много як сервер, ще го пратя в описанието, ако мога да кача клипа. Ай, скъсвам. Шегувам се, ай. Не, трябва каска е. Как е по-добре? Някой да има случайно... Убин тук има. Някой да има случайно някаква хубава каска? Аз не. Аз не си отваря. Много команда. Двойка. Седно. Чакай, взема малко хилтки. Аз имам 16, съмнение. Това са моите 16. Сакам. Аре, къде? Ела тук с дух. Ба също ти си ме брат, останал човек. Той брат ми гледа нещо. Брат ти вика. Не, тази брат ми вика, ще ти събера положените, елата по чакса. Пили сме, пили сме. Да. Аре, Абин то. Аре, взем. Елате взем. Аре, бате. Значи, бега. Кой му удари са? Саш. Познай. Що му удариш, а? Саши, дай ми малко такива истин хилтки. Бате. Дайте с ръка, бе! Ами, окей. Хора да имам клипа да не лаги. Тъп аз стани. Не стани, бе, тъп аз, жок. Второ, бе, хикс, тъп аз. Да, малко. Никой не ме тие. Аста! Стани. Жокър. Аз ти му стане малко кръсъм, бе. Спокойно, бе. Ми за какво излизаш? Да го има връсъм. Умирам. Дай после аре на това. Някой поне храна има ли? Аз имам. Я да има. Чакай. И се кефиш. Дай малко стръчки. Вижте, тук имам лазър, чу, имам и нацепини. Аре, никой не ще излезе. Фикица за нафикица. Стани, чай да пчу. Тонев, къде си? Тонев, ела, Тонев за тебе. Тонев! Ба ти си на 5000 човек. Тонев ми е на хит с ръка. Елате, взе. Кой ме бие? Искам ме дай от хер. Елате, аз ще излезем. Първо хем. Хората само ще бачат и са. Бе, готово, бе, ще го спукам. Говно. Аз ми ще се бия, човек. Това са един леко си му скочи. Толкова ми се прави. Какъв е този с Iron Runните, бе? Той ще ми се прави, бе. Аз убия този Iron Run, чувства. Що не, доставя 3 сърца. Не, Дженс. Са хилна. Ела, бе, шматко. Шматко, Ти ела. как се хилваш, бе? И аз съм... Жоки, аз той. Ако стоиш горе, ще го убия. Как ти напише хилна? Как се хилна? Ти... Тоне! да си платил. Трябва да имаш SMS, бе. Снапам. Кой ме почитава? Умира. Аз имам лек. Аз казвам, човек, само имам лек. Аз тук съм се доближил. Ние сме единствено тук на това пичуекаш хора, не мен. Аз виждам, че сте запели малко. Човек. Обаче пипи, човек. Стани. Да, тира на фул сърца, как бе? Защото е такова. Това са региони. Вече му сваляме. Бързо като не я. Кома. Не ме позволява да се спа. Давай! Аз съм малко, аз съм легенда. Аз съм фуга. Дай на херо, ще го запомни. Гледай. Сваляме. Не, вече. Привет, Киндер! Киндер мен убие и ме вкара навън. Вие не сте виждам, аз се че дано. Аз не виждам никога. В битка, не ви виждам. Да, хера май хак.
Не е казано. Значи тя да се върти, той бие мен, тебе. И Мен ме бие мен два скоро. Аз казвам се шампиона. добре, ти взима денче, мали пак нещо прави. Маче, казвам, че Умира хора! Вamos! Попра. Аз регейвам. Да. Аз мисля да снимам клипа или? Да спирам клипа. Да се малко остане обслати се. Мен много ми лаги. Аз ще го спирам. Елате да кажем едно чао на спаване. Къде ще да спам? Там дет бяхме на същото място. Може трябва да си разпадна бронь. Сашо, не ги слагай. Ай, киндер. Гледай, майни си броените, бе. Бегай! И не, бегай са! И това беше от нас. Айде, чао.